Парк Мол Стара Загора ще отвори врати за своите посетители в 12 часа на 31 октомври. Той е част от големия бизнес център и се намира непосредствено до Технополис и Мосю Бриколаж. Новият модерен търговски център е разположен на площ от 30 000 квадратни метра. В него има 120 обекта, предлагащи продукти на световни марки и много заведения за хранене и отдих. В мола в Стара Загора за първи път стъпват в България известни марки от Полша и Словения. Мотивите на производителите да дебютират точно в града на липите са високият жизнен стандарт на хората в района и добрият инвестиционен климат. Инвестицията, която направихме в Парк Мол Стара Загора е за над 25 милиона евро, съобщи собственика на Александра Груп Стефан Минчев. Той е категоричен, че новата придобивка ще бъде най-атрактивната точка в града и вложените средства ще бъдат възвърнати за 7 години. На територията на Парк Мол Стара Загора, както имате възможност да се убедите, е изграден голям кинокомплекс, състоящ се от 6 зали с около 1000 места. Това е един от най-модерните кина в България, не само защото е ново, но и защото в него са вложени много качествени неща като апаратура, като технология. И тук ще имате възможност да гледате не само най-новите филми в много качествена среда, но и 3D или триизмерни филми. Да започва! На алеите на търговския център има лаврови дървета. Има големи открити стъклени покривни конструкции, които дават естествена дневна светлина през целия ден. И името му не случайно е парк и не е много естествена зеленина. Това е едно високотехнологично и в същото време екологично място за прекарване на свободното време. Управлението на мола се осъществява от международната консултантска компания Colors International България. Изпълнителният директор Атанас Гаров подчерта, че молът в Стара Загора е уникален със своята достъпност, отлична климатизация и прецизно подбраните наематели на магазини, които са съобразени с потребностите на клиентите. Всичко, което ти е необходимо, и то в правилните ценови категории, в правилната форма как са изложени нещата, разнообразието от стоки, е тук и е на лице. Официалното откриване на първия мол в града на липите ще започне с дефиле, с участие на известни звезди от шоу-бизнеса, начало с именития актьор Васил Михайлов, който е роден в Стара Загора и е почетен гражданин. Инвеститорите са поканили още Миро и Анелия, Иво Папазов и Бряма и други известни изпълнители, които ще забавляват старозагорци в продължение на 3 дни.